Монстър искаше да ти кажа как инвестирах 50 лева. Ама абсолютно не ми пука, знаеш ли тази работа? Айде Искам кажи, явно много искаш да кажеш. да ти видя реакцията, искам. Купих си FIFA. Ми сам си играеш. Аз знам, че сам си играя. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, който ще бъде финален на Чочо Чарлз. Разбира се, ако желаете още подобни игри, първо може да ми ги напишете долу в коментарите, второ харесате това видео, за да видя, че ви харесват. Също така, ако сте нови в канала, ще се радвам да се абонирате, защото сме съвсем близо до 500 000. А съвсем скоро ще ви обявим и какво раздаване ви очаква тогава. И още куп други изненади. Но да, това най-вероятно ще се случи следващата седмица. Като ще ви е и мотивация, за да се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. По принцип би било най-яко да си пуснеш камерата. Ма значи няма го направиш. Няма нищо да си пускам, защото сега съм се отпуснал. О, не, той я идва. О, мисия за оръжие. Червеното е мисия за оръжие. Да. Аз вече имам три оръжия. Базука, огнехвъргачка. Дама ще я да те питам за базука. Да знаеш ли какви други оръжия има в играта или? Не! Ето това! Едно от оръжията! Леле, каква баба! Едно ще му мигаш. Има нещо на рамото. О, да! Охо! Откраднали са. Сме очага? Да, бе! Take what I have left to the gun. Steal back those other parts. You can put it back together to use against Charles. Super. Just do me one favor, will you? Слушам. If you do end up using, name it Bob. Да си кръстиш оръжие. Супер, Боб. Кевят ме дрегите на бабката, брат. Дай на амунициите. Да те не. Питам. Тогава за какво стои други оръжия? Тази кой стана? Много агресивно тръгна към нея и се стресна. Ооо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 oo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 
обикаляй къщата да видим Чарлз дали ще се набуде на... Той може да види сега, деве маняк! Еми, виждам, има уста. Чакай, това го бавя. Защо съм никой ряд къща? Това го бавя... С базуката. Базуката май повече си навредиш на себе си. Махни малко! Аз съм тук, за да не науча. Пуцай, Васе, пуцай. Оп, ухапа ти варта отзад. Да го хапне, Господ да го хапне! Брат, стан се по-добър! Само една ракета ли имаш с базука? Ами много бавно се презарежда, затова предпочитам... Ага. Да го сменям направо. Добре, свали ми наистина малко хелт. Апгрейдвам си армора на макс и ми остана само скоростта. Хубаво е винаги влака ми да бъде на макс. Трябва да се върна. За да взема това оръжие. Чакай сега да видя това нещо на коя посока е. Наляво е идеално. Няма да пипам нищо. И ето тук трябва да спра. О, блят! Айде, пуца се. Къде бе? Няма! Е, защо няма хора, които те стрелят? Защото има. Маняци! А, тя са сектанти към Чарлз, нали? Нещо... Да, от... Къде бе? Да, много интересни маски. Вече съм се бил с такива, между другото. Май убих всички. Обаче значи, свалиха много хелт на влака. Сега трябва да лутвам. И тя ми каза да взема някаква част, която обаче си нямам идея каква е. Това е най-големия проблем. Ето насам. Чарлз, ууу! Определено тия бачкат за него. Да борим сградата. Е, да можех. А шо не ги яде? Той нали целта му е да изяде хората. Или ами какво? Той е човек самия. Всъщност, пич не човек, съм гледал нищо за човек, Чарлз. Човек го е създал, взех някакъв ключ тука. И хората мисля, че ми спойлнаха, че е паяк всъщност. Не знам. Не си личи. А, да бе, да, грам. Ми не си личи, не въобще сарка. Краката му, а. Та да. Реално нямам идея какво... Оу, моля си взема една такава маска. Има и някоя маска, взема тази най-грозната, дето му за изтекли очите. Ей, тая. Или тази, от Смайл филма. Да, засетих се.
Чакай да видя за къде е тоя ключ, дето го взех. Тук има още. Мале! Има града над главата, докато спи. Добре де, аз събрах доста скрапно. Добре, тия хем имат къща, хем имат и палатки до себе си. Вкарайте ги нещата в къщата, бе, хора. Ай, тук мога да има ракия между другото, искаш ли? Да, ето. Тяхната ракия... Това са частите за оръжието. Всъщност, аз взех оръжието. Кво е това? Айде, Боб. Двойна картечница, Боб. Това си мисля, че ще мигащо ще го светиш на Чарлз и ще го стънваш. Мисля, че това ще прави. Мисля, че просто е двойна картечница. Пич, не видях никакво уръдие. Я слагай да видим какво е. Сега трябва да направим обиколка и направо на тук се запътваме, добре. Единствено скоростта ми няма да бъде на макс апгрейдната, но живи и здрави. Демидж 3, кой вкара най-много тези, това нещо. Я да го сложи само да... Рейндж, мале колко голям рейндж. На това колко му е рейнджа? О, това е най-доброто оръжие ever. Мисля, че ще е друго нещо. Това е рейндж. Изглежда като танково оръжие, бе, човек, почти. Това кой калибър е? Идва. Над 50 със сигурност. Не знам, много чух. Стрелятски бавно обаче. Добре, това е на първо стрелеш... място. Не, всъщност базуката на първо място. После огнехвърлячката. Ето видях го, ръбчето му се показа. Огнехвърлячка или огнехвъргачка се казва? Огнехвъргачка, Васек. Добре. Какво беше другото, което каза? Огнехвърлячка. Огнехвърлячка. Тега ще му викам вече, майната. Не. Огнехвърлячка. Ай, сега имаме да обиколим бая. Нямам скрап. За скорост. Но не си апгрейднеш спида и после не си хилнеш влак. Защото крафта е най-важното нещо в цялата игра. Ма не искаш ли да си спиди бой? Аз ще умра! Ти спиди бой! Изпуснах ако... такова! Назад! Крейт! Ууу! Може да има боя вътре. Може да има и скрап. Едно от двете. Има ли мултиплеер в играта? По някаква форма. А то отворен край тоя скрап, добре. Нямам идея. Скрап за поправка ли? Казах ти, мултиплеерия има в Roblox. Плеера. Да, не знам, за Roblox аз знам, аз говоря за оригиналната игра. Нямам идея. Тази скрап, какво я правиш? С нея поправяш влака или какво? Поправям, апгрейдвам, но демиджа и армада. Веднага. Как нямам? Къде те пиши колко имаш? 16 имам. Ти си знаеш. Ла Марина. А в този лагер съм бил вече. Тук да съберем скрап. Скрап на земята. Той е пълно с скрап. Уху, червени. Чакай сега, че аз съм малко слаб за вратите. Не можеш ли през това? Защо така ми дропи FPS-а, бе, маняк? Така, влизаме тук. Скрап ми трябва, скрап ми трябва. Такъв килим че... има в пола, брат. Точно такъв червен. 19, още едно ми трябва. С тези... яйца, трябва да взема последното яйце, третото. Ще го предизвикам на смъртоносна битка. Защото не виждам, защо бяга. Замериш с яйца ли? Мине, това май само децата. Добре, ето го този. Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland rather than return with you. Amy. Not to say that your help isn't appreciated, but we could have used his aid as well. Разбира се, знам. If you haven't already heard from the others, the mine boss is protecting dangerous monster eggs that could cause a catastrophe. While our main plan is to send Charles into a duel and fight him to the death, we've devised a precaution that may help defeat him. Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there. Then meet me back here. Добре. Трябва да сложим експлозиви под някакъв мост, който мост предполагаме ето тук, да. И тук ще го изкараме от релсите и ще се бием до смърт. Там го правиш готово. Добре, това поне е близо. Някой те е изоставил ли какво? Не ме човек. Опа, едно. Не, питам по принцип за историята. Две. Три. Четири. И от другата страна толкова. Всички напускат острова, това е работата. Ясно. Тук, нормално има паяк влак. Опаля и последен. Готово.
Връщам се при него. Ще ни трябва обаче още едно яйце. И най-вероятно от тука някакво ще го пренесем към един олтар, който е в центъра на острова по принцип. Ти трябва да експлодираш динамитите, ако не ги оцелиш, какво става? Няма аз да ги гърмя. Предполагам, той ще ги гърми. Той е с телескопа. Така. Готово. Окей. Охо, ще го гърмим. Разбира се. Here, take this. It's the key to the temple. Ooh. Once you think you're prepared enough, you can break in and fight the battle of a lifetime. Добре. А къде се намира това нещо? Мен ли ми се струва или това ще спечели? Не, не знам. По история. Във всеки един страшен филм... Тук е финала. Трябва да направим още... Трябва да направим и тази следващата задължителна мисия за последното яйце. И тъй! Освен тази мисия, може набързо да направим и ето тази тук, понеже ни е по път. За да се апгрейднем на мак за финалната битка. Ако не съберем, разбира се, скрапта преди това, понеже... Както виждате, ще минем през доста подобни сгради. Опаля. Това е църква, доколкото виждам. Ами. О, черна боя! Идеално! Ще бъда черен! Не, черното е много смотано. Особено като играта е тъмна. Добре, няма съм черен. Не можеш ли само части от влака да боядисваш? Определен свят. Чакай да увидя как седи, може да не е зле. Ева ти... Не е чисто черен, раздясал е. Изглежда като на тривър колата, брат, така не е. Идеален е! Влак убиец, по-голям убиец от него. Пиче, изглежда все едно български влак. Да не вземе да гръмна само. О, чочко, изкара ме къва. Здравей. Точно, има кръв навсякъде по него. Защото Чарлз го е бил явно. Няма да е първия. Мале, той говори толкова тихо, че... Кво? Има хора, нали? Знам. Прости. Добре. Ооо! Идеално. Which perfectly fit the eggs. Идеално. Fully loaded, a massive beam of energy is emitted, seemingly drawn from the eggs themselves. The mutineers hope this event will lure Charles to a mortal fight. Да, това го знам вече, 1000 пъти го обяснихте, за да защити яйцата. Charles has the ability to absorb energy from the burst, strengthening and enraging him. We saw it once before, and he may become even more dangerous this time. Спокойно ще го бия. However, it's not my place to oppose. Despite the danger. So, here's the mine key. Благодаря. Once you have retrieved all the eggs and the key to the shrine, we might just be able to end this hell. Всъщност... Опа, завърнах се. Да, само че преди това ще дойда насам. Трябва да имам достатъчно скрап за поправка и за това се чудя дали изобщо да го вдигам на макс скорост, тъй като ще загубя доста скрап, ако го направя. Вдигай, вдигай. Какво да вдигам? Трябва ми още 10 скрап! Вдигай! Вземи парчета така. От влака да ги приложи към скоростта. Даже ще го лекотиш. Ето правя всичко възможно, за да събера повече скрап и да апгрейдна скоростта. По принцип дава достатъчно скрап една такава сайд мисия, така че мисля, че имаме достатъчно за макс апгрейд. Събрали сме всички оръжия. Не, не, то ми е сложено. А. 9. А, със сигурност ще имам достатъчно скрап. Той една мисия такава ми дава по 40. Ехе, ти му. Значи мога да си го направиш без проблем. Опа! Даже и тук имаме. В началото трудна ли беше игра? Грейт! Не, аз съм се бил супер малко пъти с него. Един единствен път ме уби. И то, защото бях извън влака и така ме нападна на 200 метра от влака ми и ме изяде по пътя. А, мисля, че ето тук гледах Фокса. Аз значи съм гледал финала от Фокса, но не го гледах. Това не е финала, това е сайд мисия. Да, бе, знам. Да видим сега какво имаме тук. Значи сайд мисия имам... Ето тук го гледах Фокса, какво правиш. What? Точно това правиш. О, е това? Замък? Да. Дървен замък. Кажи ми, че е на добрите. Да, бе, на добрите. Виж, видя ли Чарлзчето? На добрите е друг път. Е, каква е тази мисия тук, бе, човек? Те са изоставили поста си, всички. Ай, вътре има!
супер много неща, искам ги! Взимай, взимай, разбивай с братва някаква. Да, да, имам братва, да знаеш. Имаш и скрап про тебе, изпусна я. Оу, монстъра не е сляп. Аз съм с много набито и сляп около. Добра комбинация. Близо виждам, ама виждам много, далече нищо. Така, това е отворено. А, това се отваря. А, това кран ли беше? Не знам, качваме се нагоре. Ето, тук ще мога да вляза май в другата. Не можеш да катериш по въжлията, не, сигурно. Хайя! Готово. Е, бах ти скок. Лъвски скок. Ба, простете ми. А, не, няма ти проста. Животно. Още една боя. Друга зелена боя. Е, брат ми. Е, че тук на втория монитор гледаме на работа. Този е някъде. Ето тук трябва да бъде, ама къде? Ох, свалих си хелт, забравих, че има фол демидж. Мине на верандата, къде може? А, идва! Да. Може го, влизай, влизай в къщата, бързо! Чакай, чакай, ето го. Той не може май да полиза. Да, Рони. А, easy peasy. I won't make you work for free. I'm a nice enough guy to pay you. Разбира се. Пичи заради един скок, който е напълно възможно да няма да направи. Иска да ти плати клене. Добре. He never even reported the cave-in. Това го чувам. He hasn't paid us since then. А може ли да те нападне по време на кръстоцена или? Нямам представа. Добре, добре. Това много говори. Аз го видях къде е това. Поне си отваря устата, докато говориш, маняк. Брате, вземи ми колодка и избягай просто, бе. Добре. Чай да го скип. Така. Айме къде са тия кули. Добре, тези тук са горе, трябва да е някъде. Трудно казано, кули, но кули. Да. Пак погледна там, кефи ме как с хем знаеш, хем пак погледнеш. Айде качи се на най-отгоре. А, ма то, как ще разбиеш дъската? Чуваш? Чарлз Чо, ела тука, искам да видя как ще катери под градата за Тефан. Няма да може да се катери. Искам да го видя, идва, обърни се към него. Брат, няма да дойде. Той се чува просто заради напрежението. Ми не, наблизо е. Опа. Мале, бая паркур има. И бая скрап има обаче. Пейка, пейка. Май ще трябва да скочиш обратно на другата кола. Яба! Ох, фол демидж. Ще има там нещо, скочи. Аз знам, чакай. Опа, лянка. После слизането ще бъде интересно. Просто скачаш. Имаш аха, и умирам. Защо всичко е заключено? Ето това не е. Оооо! Ето ги файловете, добре взех ги. Така, време сега да се върнем. Няма ли някакъв друг бонус? Къде беше пътя, бе? Чакай, че аз съм малко сляп. Боже, как... Внимавай. Е, се умрях. Капанар. Не трябваше да слизам от тука. Знам! А защо скочи така? Не знам! Добре, ясно. Това пак е... Ух! Да. Ох! Мале, добре, че не... добре, че успя да... Мале, помисли го това за някакъв човек, дето те напада. Къде беше това, бе? Та количката не те обърната. Кво? Тус, къде беше? От другата страна. Чай, че аз се изгубих малко. Споко регенерирам се. Влака, докато ми е на макс. Али, мисля, че това се хилваш. Къде да, маймуна съм. Не съм като тебе. Оранго там. Ай, дай парите. А, така, благодаря. Колко ми даде? О, what? 3-6 имам само. Пах ти мизерника. Нищо, имам достатъчно... Да, имам достатъчно, за да си го апгрейдна на скорост. Ясно. Разбирам. Добре. Бум. Оу, той има още един апгрейд на скорост. Еми... Както и да е. Отивай да събираш скрапи за него. Е, откъде? Трябва да минам другите мисли, няма да... Ти ще да сам.
Така, сега трябва да се върнем чак до тук, човек. Леле, ама чакай! Защото обърках, вече може би. Вече е късно, ти вече даде напред, вече си в средата, давай продължавай напред. Няма, там завоя не мога да го контролирам, ето този. А, да, да, да. А всъщност да, то ще продължа напред. И знаеш къде трябва ви коля? Е, чак от тук. Да, бе, добре. Трябва да спра някъде ето тук, за да мога да се кача по тия скали. Иначе оттам по-трудно. Добре, слизаме ми, живи и здрави, дано не ме атакува. Ако вляза вътре в пещерата, няма как да ме атакува. Камъните на цар лъв. Мале. Е, това са го направили с едно някакво малко мини торнадо. Зоната на която. Ох, тук обаче ще има хора, които ще ме гонат. Чай се събера скрапта отвън. Е, виж, за да имам за регенерация. Ли, има хора, значи така ли? Не, знам, че охраняеми се яйцата, не се така. Ага. Добре, имаме ключ за нея, влизаме. Миналото яйце го взех без проблем, надявам се и това. А ти как се биеш, като нямаш оръжията на влака? Бягам просто. Оп. Не се бия. Ето някой си свири да му свира на главата. Как ще го минеш това? А, ето го видяме. Изпусна доста скрап. Ау! Ооо! Ох, ох! Аааа, как ми шиба! Леле, двама са! Але, аз умрях. Това не трябваше да го правя. Не чакай толкова много. А, на почти нула съм. Виждам, наполовина си. Малко си се регенерирал, хубаво. Да, започнах да се регенерирам, защото не ме стрелят. А! Чао! Ох, добре, че спряха до тук. Аз ако бях на негово място, ще разкоча се. Чакай малко. Една секунда да регенерираме малко. И ти се регенерира, тръгвай направо, докато стигнем до следващото. Брат, миналия път, защото играта бъгна, ми свали 90% от кръвта с един удар. Идва един, виждате, виждате. И той Чарлз е тук, да не... Не ми кажа, че Чарлз мога да слезе по тия камъни. Няма как да слезе. Добре. Така, айде, потегляме, готови сме. Тофьора изчезна. Как че изчезна, бе? Изчезна. Значи one way тази пещера ще излязе от някъде другаде. Опа, ето го тоя пич, дето ме кемпеше. А, да. Качи се тази количка и я пусни да се движи. То така става, да знаеш. Не си ли гледал Индиана Джонс? О, ето го яйцето! У, червено. Да. Дяволско яйце. Изпусна така. Още едни изпусна. Ааа! Малек, то как те кампеше? Ай, как беше ме отзад? Кутика. Не, няма да я взимам. Вземи я. А, да дойде да ме убие. Миналия път, 20 пъти фъкъпнах локпика. Здравейте, дами и господа. Въобще няма никой. Мале, колко съм далеч от влака. Къде ми е влака, бе? Ей, сега си права лайката. Някъде нагоре. Ти баш към звука. Е. Ох. Взех колкото мога. Леле, той е там! Дано не ме види. Искам да видя дали Чарлз ще си нападне собствените хора. Не. Тежък таргет е тоя. О, влака ми е в обратна посока, идеално. Айде, разпуцай ги тия. А, не. Не ми е в обратна посока. Бум! Една ракета изаминаха всички. Чакай! Това го видях съвсем случайно. За да имам за поправки. Хубаво, хубаво, дай ва се. Имаме 37, охо, имам и за апгрейд на спида. Айде. Готови сме. Макс апгрейди, 9 скрап, супер. Готово. Еми, време е хора за финалната битка. То целият мап стана тъмен. Айде, давай. Би спирачка. Айде. Излей направо. Със стил. Еее, точно. И стила не можа да оцели вратата. Не знам дали това е охраняемо. Да, има хора. Да. Не можеш дали да не ги убия? Не, няма клякане. Много ме кефа тя дет прати гри, дет не мога да се кляка. Защо? То си пее. Да. Можеш ли да му го набиеш една отзад? Да знаеш, да го душиш. Отварям това. О, илюминати! Взимай.
Както няма никой, сега изведнъж ще се появи някой, нали? От тавана ще ти дойде Чарлз, сигурен съм. Ява трите яйца. О, и за трите по една дупка. Мани, не думай. Буткай вътре. А те сами влязоха. Е, ръката не ти се вижда. Нали? Няма търпение да влязат и без твое съдействие. Така. И последното. Айди, червеното. Е, толкова бавно го слагаш. Holy! Чарлз трети. Това пич мисля, че го е създал. Или аз вече забравих историята. Влизай! Мама мия! Айде! Подобен, тепи Чарлз. Върсташ и издаде всичко. Това ще мутира! Айде, верно. Казва да направиш това нещо. Бегай! Майко мила! Той се нацепи! Дяде си шефа. А, да. Ама, кой ти каза да посложиш яйцата? Казаха ми, че така ще го предизвикам на смъртоносна битка. Еми, това е смъртоносната битка, маняк! Започва се! Дай костата, дай костата! Има ли значение къде го стреляш или не? Не! Бавим го, бавим го, бавим го! Остана, изчезна. Много тежко гръбна, пак го бавим! Така, базука! И че е променил околната среда, но не мога да фане някакъв basic cheater block. Не знам, обаче му се получава. Не мисля, че... Фо стара! Айде още една мутация. Леле, next upgrade! Получи лампичка по себе си, стабилен е. Много е стабилен. Огън! Къде си, бе? Добре, много това малко демидж ми прави. Хейл Чарлз, аха, значи така, тази форма се нарича Хейл Чарлз. Да. Гледам си кръвта, добре ми е. А, виж би морал цакът за дявол си, разболен. Мани, не думай, не знаех. Опа! Ами аз затвори под гуми. Трети апгрейд! Не мисля, че е апгрейд, мисля, че просто активираме и едно. Оп, назад, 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 маняк! Базука! Ако набиеш спирачка и го брейк чекнеш, какво ще стане? Бе, не искам да знам какво ще стане. Почти е мъртъв. Малко хил. Че ме свали на половината. Нямаш ли мини? Финален. Май се ядоса, току-що много. Мани, не думай. Дали го оцелих? Да. Трябваше да го слоуна. Але, сега точно на това ще отидем. Бам, бам, бам. Не. Караме го към... знаеш кое? Виж го бай куца. Не куца много, много. Ама оня с бинокъла дано да не сгафи. Дано не сгафи. Почти готов. Айде. Ей, найс. What? И сега по-то ще е преследване. Мисля, че няма нужда да го стреляш. Опа! Раз, два! Йехе-хе! Айде! Уху! Падна по гръб. Това е котка, брат. Ей, и да падне по гръб. И... О! Много удобно. Фукото. Как му нацели баш главата? Като на филм. Само един колонга. Ако беше паднал където и да е друга, не щеше да е жив. О, добре. Макар и толкова кратка игра, минахме на 3 епизода, беше добра. Не очаквах игра с влак да е, нали, интересна. Когато двама човека са свършили половината работа по играта, добре. Те хора, до тук ще приключваме с тази поредица. Разбира се, ако знаете подобни игри или каквото и да било за нова поредица, може да напишете долу в коментарите. Ако цялата поредица ви е харесва, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро! La la la.